Ми разбирам ги, нормално да са недоволни. Когато Левски не побеждава на Герена, нормално е феновите да са надговорени. На този етап отбора под никаква форма не отговаряме на очакванията и на желанието на привържениците. Така че не виждам нещо ненормално. И аз да съм фен, и аз няма да съм доволен. Още повече, когато имаш цялото преимущество на света в матча, положение, ситуации, да решиш матча и да приключиш матча, ти губиш. Допускаш гол от статично положение, оттам може би рухнахме и психически, и физически, но това са нещата. Казах, ако трябва да търсим вината, не трябва да търсим футболисти, и цяло вината естествено е в треньора за всички ситуации, които се случват, но това е в моментното състояние. Казах, отбора под никаква форма не отговаря на очакванията на хората, след като можеш да загубиш вече толкова точки и толкова мачове, които евентуално трябва да спечелиш. Лесно труд. Генерално, както ще говорят с това, като за купа ще мача с Сърбия, защото като ще говорят, се стига до това Левски 7 мача подред, като с Индиго, с тези добър, които побеждате, после не може да отворите добър и чувствате. Точно сега надали ще бъда най-точен в оценката, но имаме чисто психологически проблеми. Виждате, до гола всичко беше, до изравнителния гол всичко беше в нашите ръце. Играехме с настроение, играехме с желание, не можахме да вкараме втори гол и оттам нещата приключиха. Очакваме да има някаква контузия. Ще видим утре, като направим изследване. Понеделник по-дош. Някаква липса на характер се забелязва в отбора, особено след като стана един ключови. Да, точно след един надум не можахме да проявим характер и да продължим да играем по начина, по който играхме до един. След излизането на гол рухнахме и като характер, и като психи, и като манталитет. И аз казах, нормално е, и вчера на пресконференцията все още играчите не могат да отговорят на манталитета, на желанието на хората и на футболен клуб Левски. Трябва всеки матч, без значение какъв е резултатът, ти да не губиш увереност и да не губиш характер.